18 часа и 3 минути. Днес колагин изпусна ситуацията от контрол и последствията от действията му вече са плашещи дори за самия него. В късния следобед той отчаяно се опитва да излезе чист от блатото, в което натика всички, използвайки безразборно всевъзможни тактики. Ти си по-възмутена за чиниите, не за ударите, така ли? Не. Това с Ваня, с Чесън не беше... Да. Не беше окей. Осъждаш ти пак, да. Няма как. На мен струва ли ми се или носът ти е малко издут? Носът ми е малко издут. Нали? Аз виждам, че носът ти е издут. Да. Удрен нос е това. А като гледа, знаеш ли, аз усещам някой път погледа му дори да не го гледам. Направо... Те пронизват тръпки. Той е стъкан от зло. Чисто зло. Биг Брада, ще помоля за пореден път да говоря с вас. Или Ваня Косова да си тръгне, или ще излезе нас. Аз няма да стоя повече в една къща с тази жена. Няма да нощувам тук. Кузен, насран, насълзени самоучите, направо... Така ли? Да, такъв. Опита се да се прави на разпусната, но е абсолютно сдухан, защото много добре знае Копеле, че днеска удари възрастна жена и наби главичка. Да. На мен. И написа след това мецана. Много добре знае какво е направил и в момента е сдухан, защото не иска да си ходи. А-а. Обаче това предаване вече трябва да му каже чао. Абсолютно. Ваня, колко мила и добра стана, след като изля цялата си агресия днес. Отново стана. Ако идеята е това да ме провокира, абсолютно обратно. Това също мога да играе шахмат. Въобще няма да ме провокира. Това мълчание го насира жестоко според мен. Да. Само това ще получава от мен. Тебе Господ ще те съди на първо място, на второ място ще те съди аз. Християнката, ти си срамота бе за всички християни, фанатичка. Нали знаеш как се казва с инструмент? Банджо. Да. Опитите на Колагин да вземе ситуацията обратно в ръцете си се оказват напълно безплодни. Ултиматумите и опитите му вече не предизвикват абсолютно никакъв ефект. Последното оръжие на гримьорът е да пробва с добро, но уви, тази роля той играе най-фалшиво. Но какво ти има на носа, ти не виждам, нищо ти няма. Голям театър. Що се навираш в мен? И се удръж самичък. Иска да ти направя това, което ти ми правиш на мен. И ти се удари в мен, нали знаеш? Еми, не е ли така? Много хуче тоже под камерата. Що го правиш, не мога да разбера ти пък точно. Отворено момче си модерно. Имаме толкова общи приятели, не съм очаквал, че ще се държиш по този начин, между другото. Да лъжеш постоянно. Не е готино, папи. Какво сега? Какво ме гледаш така? Кажи нещо, зад гърба ми говориш нон-стоп. Като спя правиш шеги. Се е насрал. А? Много се е насрал. А? Мама, много. Мислиш ли? О, идва при мен, обяснява ми, защо го правиш това сега? Нали знаеш, че ти се удари в мен?
Бе, това са неговите... Ма... А, опитва се, опитва се. Ма знае много добре какво е направил. Наби главичка. И сега трябва да си ходи. Колагин е в задънена улица. Поставен пред реалната перспектива, този път да излезе от ситуацията не като герой с овациите на публиката, а като пораженец. Но великият стратег няма намерение да напуска къщата с подвита опашка. За него краят на сагата трябва да бъде бомбастичен, скандален, неповторим и уникален. Я да проверя аз на Сашка Васева вратата, където и направихте. Там става ли да се излиза? Здравейте. Аз до понеделник няма да чакам, за да бъда изгонен чрез зрителски вод. Той маняк избяга, луд. Той е... Той е мръднал, реш. Има врата и той избягал. Представаш, това като някакъв криминален филм. Някой тук нещо провокира ли го да... Не, никой се отбехме. Готвиме си, готвиме си, си мълчиме. Бехме от песента, разкари се от кухнята. А как е знаел, че там е отворено, е, Той си влези... Той наистина, той е за улицата. Аз знам, че Ваня е тук. Викам, той кой прави в това на Ваня, отивам и гледам, няма го. И чувам лумбур-думбур от стените. Това е тотален психопат. Защо продължава да ме снимат сега отвънка? Това е идеята да избягаш, като това, че можеш да звънеш и кажеш, пичо е... Веднага ти казвам. За мен нещата свършва. Веднага ти казвам. Той беше адски паникьосен и сега, като ме заговори. Ама адски паникьосен човек. И... според мен и такъв се опитваше да ме убеди в своята версия за това, което се случва. Аха, здраве. Ма не искам да ме снимат. Защо ме снимат? Защо ме снимат? И сега го няма вече, така ли? Няма го. Не знам. Няма го. Ще се чуе. Право не мога да повярвам и не мога да повярвам. Ще да ни се върнем повече, да ни кажат, ами... Той си тръгна и ние го страни. Няма да е част от това шоу, трябва да му съберете багажа. Това би било идеално. Свободен си, можеш да си ходиш. Къде? Където искаш, никъде в къщата. Тук, на където желаеш, може да ходиш. Благодаря ви от сърце. Кто е? Я. Скъпи са квартиранти, моля оставете в изповедалнията багажа на Колагин. Спокойна вечер, бих здраво! Викате ме едно такси, ако обичате. И багажа също. Багажа ще ти го дадат. Кога? Виж, той ми говори за менте, а това е най-голямото менте на кутията, която съм виждал. Гледай за коста въпрос. Гледай за коста въпрос, менте. Е***ти. Е***ти ментара. Иде ли бе? Курсети бе. А? Добре бе? Ай, стига. А? Честно бе, човек. Е, ти виж за какво мизерия говори. Това е типи... Гледай. Курсет бе, човек.
И това, това какво е сега, ай кажи? Това е тук увръсното. Това какво е сега? Това е за Burning Man. Ей, това има някакви отвязки на леглото. А най-вероятно ти е гадни възгавни са неговите. Това са такива ментета. Те и възгавни са неговите. Май нищо не е скъпо. Не, това не е скъпо. Да, възгавни са вазелина му и... Е, добре е. А, очакайте. Ева, ева Лори тук. Ти имаш ли такъв курсет, а? Скиве. Ай, колко е мръсен и гнусен. Колко е мръсен. Ау, колко е мръсен и гнусен. Скивай! Аз те чу главата разбира. Аз обявявам на Big Brother, че ще спретнем такъв купон в къщата. Че такова нещо не са виждали. Какъвто никога не са виждали в нито един сезон ever.